хора. Много други са говорили за X. Много път са говорили за него и той е починал, защото са го убиха, защото той имаше 1 милион и те знаеха и буквално пред моите очи са излезнали едни негери да го убият. Това го видях в TikTok. Моля ви се, сложете един палец нагоре. Моля ви се, защото X, аз съм му най-голямия фен от всичките, от целите ютубъри, където съществуват. Съм му най-добрия фен в цялата планета, хора. Аз много го обичам него и музиката по принцип му е много страхотна и оставям ви лека сутрин и чао!